решили да възобновят тази традиция. Свързали се с фирмата Бревелие Urban Sax, която произвежда толкова известните за вас неща, моливи химикали, фланастри, водни полижоли. Включихме се и ние като организатори и домакини и ето ни днес тук на този чудесен, весел и много пъстроцветен накрая, надявам се, празник. Сега искам да дам думата на Пеньо Запрянов, управител на фирма Офисите, който всъщност, от когото всъщност тръгна тази идея. Заповядайте. Благодаря, че толкова много деца уважиха нашия празник. Наскоро гледах записите от преди 15 години. Всички бяхме млади. Някои от нас, от тук присъстващите, може би току-що са се раждали или не са били родени. Радвам се, че уважихте нашия празник и благодаря на фирмата, която изцяло ни подкрепи в осигуряването на материалите. Радвам се и ще се надяваме това да стане ежегодишен празник за децата, защото вие сте нашето бъдеще, вие сте хората, за което въобще има смисъл ние да работим, да се трудим и да създаваме нещо в тази държава. Благодаря. Благодарим много на господин Запрянов. Тук сред нас днес е госпожа Река Ковач, регионален менеджер в продажби, която ще поканя сега също да ви поздрави. I would like to welcome you in the name of Brevilier Urban and Sax Jolly from Austria. Искам да ви поздравя с добре дошли от името на фирма Brevilier Urban и Sax Австрия. And also in the name of MNB Bulgaria and Officite. И също така от името на MBM и фирма Офисите. First of all, I would like to say a big thank you to MNBM, Officite and also the Cultural House for organizing this event for us. Преди всичко искам да кажа едно голямо благодаря на читалището, на фирма MNBM и на фирма Офисите. We at Jolly, being the only pencil producer in Austria, are living among colors. Ние, производителите на моливи Jolly, живеем сред цветове. And believe me, this is a lot of fun. И повярвайте ми, това е изключително забавно, страшен купон е. Because colors make your life much funnier, happier. Защото цветовете правят вашия живот много по-щастлив и много по-интересен. And at the same time, it's also a creative activity and a self-expression, drawing and painting. И отделно от това, цветовете ни дават възможност да изразим себе си и да бъдем креативни. This is actually our mission to bring much more color into your life, to make your life much happier and much funnier. Всъщност, нашата мисия е да донесем много цвят във вашия живот, за да го направим по-интересен и по-щастлив. So enjoy and have a lot of fun. Забавлявайте се! Thank you. Благодаря на госпожа Ковач. Трябва да ви кажа, че днес тук при нас е Росица Манева, търговски директор на фирма MNBM. Сега ще поканя и нея, тя също ще ви поздрави. Здравейте, приятели! Радвам се, че ние сме тук при вас и искам да ви споделя една тайна. Значи, когато решихме да правим събитието и от фирма Офисите се обадиха, ние направихме проучване, което проучване беше сред децата в цялата страна. И това, което установихме, че децата от 1 май са едни от най-послушните. И точно месец преди Коледа решихме да ви зарадваме за това събитие, за да ни нарисувате най-хубавите рисунки и за да се забавлявате много с продуктите на Jolly. Това, за което аз искам да ви кажа, да ви поздравя, благодаря ви, че сте тук, благодаря ви, че сте толкова слънчеви и благодаря на читалището, благодаря на Река и за гостоприемството във вашия град. Хубав и забавен празник!
Сега, с целият този предколеден подарък ние трябва да започнем да творим. Всеки нека да нарисува това, което най-много обича, най-много харесва или най-добре умее. Защото накрая ще има едно жури, което ще мине и ще избере няколко най-добри рисунки в различните възрастови групи, които ще получат и подаръци. Аз ви пожелавам едно много приятно време да се изкарвате с продуктите на Жоли и министерки едни невероятни рисунки, от които ще направим и блоза. Гости, благодарение на които днес имаме такъв хубав празник, на който всички вие ще рисувате и ще творите. Най-напред искам да ви кажа, че мероприятието е организирано от фирма Офисите, читалище Свети Кирил и Методий, както и от фирма Бревилие Urban Sage. Фирмата е производител на марката Жоли, с която вие в момента всички рисувате. Прощавайте. Днес сред нас имаме удоволствието да присъства госпожа Ребека Ковач, регионален менеджер, продажби на фирмата. Ето това е тя, сега тя ще ви поздрави с някои думи. Може би трябва да изчакате господин, защото той превежда, тя говори на английски. Вие знаете ли толкова много английски, за да я разберем? Аз не. Аз не знам. Най-добре и най-красиво е, когато децата са щастливи и усмихнати. Надявам се всяка година да повтаряме този наш празник. Вече можем да продължим нататък. Значи сега наистина каня госпожа Ребека Ковач и нейния преводач господин Господинов. Заповядайте. Welcome in the name of Brevilier Urban & Sage Austria. Здравейте и добре дошли от името на Бревилие Urban & Sage Австрия. MNB Bulgaria and Officite Bulgaria. MBM България и Офисите България. First of all, I would like to say a big thank you to MNBM, Officite and the Cultural House for organizing this event for us. Преди всичко искам да кажа едно голямо благодаря на фирма Офисите, фирма MBM и читалището, които на практика са нашите домакини. We, the company Jolia, are the only pencil producer in Austria and we are digital colors. Ние, Бревилие Urban & Sage, сме единствените производители на моливи в Австрия и всъщност живеем, съществуваме в момент. This is a lot of fun because colors make your life much happier. Това е много приятно и забавно, защото цветовете правят вашия живот много по-щастлив. Bring much more joy into your life. Те носят огромно щастие в живота ви. And additionally, this is also a creative activity and a self-expression. И като допълнение ви дават възможност да изразите себе си и да бъдете креативни. So I wish you a lot of fun and enjoy the day. Пожелавам ви страхотен купон, забавлявайте се на воля. Тук сред нас малки приятели госпожа Росица Манева, която е търговски директор на фирма Заповядайте. Тя също ще ви поздрави с днешния светло празник. Здравейте, деца, как сте? Забавлявате ли се? Супер! А ние сме тук, за да осигурим това ваше забавление, защото знаете ли, че аз
често се случват различни неща. Днес аз се пея, а утре крещя. Но да летиме, се учим сега, с нас се усмихва света. Хвърчило пъстро сме ние, ела, вятър вълшебен ни носи сега. Да полетиме, не питай къде, къде ще ни поведе. Гони вятър и питаме, накъде ще отлитаме. Хвърчило пъстро в сърцата лети, колената ожурени, а лицата усмихнати. Хвърчило пъстро са всички мечти. Гони вятър и питаме, накъде ще отлитаме. Хвърчило пъстро в сърцата лети, колената ожурени, а лицата усмихнати. Хвърчило пъстро са всички мечти. Гони вятър и питаме, накъде ще отлитаме. Хвърчило пъстро в сърцата лети, колената ожурени, а лицата усмихнати. Хвърчило пъстро са всички мечти. Ето тази рисунка е нарисувана от Виктория Попова. Вики, дигни си ръката. Ето е Виктория. И тя сега ще получи един подарък. Поздравление! Харесва ли ти? Браво! А ето тази рисунка е нарисувана от Атанас Русинов. Наско, дигни ръка. Браво! Ето, Наско, сега ти ще получиш подарък. Заповядай. Поздравления. Харесва ли ти? Браво! Айде, дете.
приключи с рисунките и госпожа Рекопова, че избра една рисунка и аз си избрах една рисунка. Това е нейната. А това е рисунката, която аз избрах. Така че, рисунката, която госпожа Река Ковач избра, е нарисувана от Валю или Валентин от първи клас от начално училище Христо Ботев. Ето я. Валю, ела тук. Заповядай. Харесва ли ти? Браво! А другата картинка, рисунка, която виждате, е нарисувана от Милена Георгиева. Браво, Милена! Прекрасна рисунка. Заповядай. Пастели и моливи за рисунка. Благодаря. Знаете ли колко годишен опит има марката Жули в производството на пособия за деца? Ще ви дам жокери. А. 50 години, Б. 30 години и В. 10 години. Колко? Казвам. Браво на тебе! 50 години вече фирмата е на пазара и всички ние рисуваме с Жули. Имам и други забавни въпроси, но ще ги оставя за след малко, защото предстои нещо още по-хубаво. Обичате ли рисуваните филми на Дисни? И аз ги харесвам, нищо, че вече съм доста пораснала. Обичам много и музиката, обикновено има невероятно красиви музикални парчета към тези филми. Сега ще чуем една такава песен, отново в изпълнение на Радост. Тя ще ни я представи. This
заслужени аплодисменти за Радост и от нейните приятелки прегръдки. Ние продължаваме отново с Виктория. Сега тя ще ни изпее своята песен Катерина Моме, нали така? Заповядай. Не сме приготвили награди за всички, за всеки един от вас, но пък най-важното, което се случи днеска, надявам се, е, че всички вие се забавлявахте, а ние се забавлявахме още повече, като ви гледахме вие как се забавлявате. Така че, тъй като все пак подаръчетата, които не са нищо особено, са ограничени, ние избрахме 3 рисунки. Сега ще ви ги покажем, но само искам да ви кажа, че всички до един заслужавате подаръци и следващия път ще се постараем да направим така, че да ги получите. Така, и сега ще ви покажа. Никола. Познах ли? Добре. Това е рисунката на Никола. Никола, браво. Браво! Ела! Ела! Заповядайте. Водни боички, надявам се да ти е приятно да рисувате с тях. Прежде се, браво. А това е една рисунка на Йордана. Браво. Къде е Йордана? Браво, Йордана. Страхотна се. Заповядайте. Честито. А това е Иванка Ковачева. Браво. Сега искам да ви кажа, че ние ще направим изложба с тия рисунки, защото избрахме няколко и така че ще се опитаме да направим една много хубава изложба и вероятно до година ще произведем календар с вашите рисунки. Така че много добър ден на всички. Надявам се, че сте се забавлявали. Приятен ден!